Ние сме Open Integra и преобразяваме начина, по който работите, за да ви помогнем да постигнете целите си. Като дългогодишен и доверен партньор на IBM, ние комбинираме иновации на световно ниво с индивидуален подход. Независимо дали сте средна компания или голяма организация, ние разбираме вашите предизвикателства и градим решения около тях. За да работите интелигентно и да постигате целите си по-бързо. С Open Integra вашият бизнес не просто функционира. Той работи по начин, който гарантира по-добра производителност при оптимизирани разходи. Как? Благодарение на интелигентното управление на активите с IBM Maximo. Независимо дали оперирате в областта на добивната промишленост, енергетиката, финансите или транспорта, можете да оптимизирате бизнеса си, да увеличите жизнения цикъл на активите си, да съкратите разходите, да повишите продуктивността. А по-доброто управление води до значително намаляване на прекъсванията в цикъла на работа. В Open Integra внимателно анализираме вашите нужди и създаваме индивидуални интегрирани решения с платформата на IBM Maximo. Ако работите с чувствителни данни, знаете, че сигурността не е лукс, а необходимост. Open Integra е най-високо квалифицираната компания за IBM Storage Protect на Балканите. С IBM Storage Protect получавате корпоративна защита за бекап, възстановяване и киберсигурност. И като споменахме сигурност, Open Integra и IBM Security Identity and Access Management ви помагат да организирате контрола на достъп по ваш модел. Можете да създавате цифрови идентичности, да задавате и прилагате политики за контрол на достъпа и да следите потребителската активност. Заедно ще оптимизираме вашите работни процеси, ще защитим вашите данни и ще изградим бъдещето на вашата организация. Защото нашите решения ви помагат да успеете. Open Integra – The Power of Smart.